Bentley Flying Spur V12 625 коня. Снимаме максимум топ спид. 7 октомври 2023. Bentley Flying Spur, велика работа. Направихме го с топ спид. Почти му направихме топ спид. Въпросът е да спрем. Поздрави на всички мои близки бонковци, бомбонковци и внуци. Баща им е вправил топ спид 310. Повече не мога. Това е. Bentley 212 625 коня. Отбиваме вече тук на отбивките обратно на А6 магистралата в Германия сме ги направили тея. Километри 308, 310, 312, не знам колко. Поздрави на всички близки, приятели и роднини и който каквото е гледа това видео. Който гледа това видео. Чао!